Продължаваме, уважаеми зрители, с матчът, който всички фенове на снукъра очакват. Джуд Тръмп срещу Джак Лисовски във формат 5 от 9. Предстои със сигурност изключително интересен матч. Феновете в град Пловдив и Бургас вече изживяха тази емоция, като видяха доста сенчери брейкове, доста интересни ситуации. Ще видим какво са подготвили двамата състезатели. Ще разбие Джак Лисовски. Интересно се развиха предишните им два матча. В Пловдив Джуд Тръмп откри директно с сенчери брейк, което беше наистина впечатляващо. В Бургас Джак Лисовски поведе с 3-0, но отстъпи, загубвайки 5 поредни време с 5 на 3, така че вече е известен теоретичният общ шампион, така да го наречеме, от техния сблъсък на българска земя, и това ще е Джуд Тръмп, но все още има едно нещо, което липсва и може да се надяваме да го видим тази вечер. Това е атака на максималният брейк 147. Това е нещо, което сигурност всички фенове искат да видят и очакват с нетърпение. Тук Джуд се оказва в положение снукър, да видим какво ще измисли и как ще излезе от него. През един борд в групата, съвсем стандартно. И дали има ситуация тъчен бол. Има такава, главната съди къде си Божилова го отсъди. Перфектно излизане от страна на Джак, залепи кюбола за борда. Успя Джуд да намери път за кюбола обратно към бок зоната. Изключително креативен удар, предвид ситуацията, в която се намираше. Джак реши да рискува, но пропуска и сега шанс. Шанс за Джуд Тръмп. Има доста отворени топки и готова такава за средния джоб. Неговият актив е открит. Остава да видим какво ще е изражението на точката му серия. Доста добър Кенън. Отвори още червени и си гарантира червена за атака. Ще успее ли Джуд Тръмп отново да стартира с сенчери? Както казах, направи това в Пловдив, в зала Колодрум. Червената послужи за спирачка. Остана с лек ъгъл, но той може просто съвсем спокойно да вкара тази синя топка. Има много червени отворени. Погрижи се за това със своят добър Кенън. Но тук си остава леко затруднение. Китайски снукър. Ако реши да атакува червената към средния ляв джоб, разбира се, няма нищо друго очевидно. Точен е. Тук розовата топка ще му послужи за комбинация.
Още едно страхотно вкарване и пласиране. Добре контролира кюбола Джът Тръмп. Нещо задължително за всеки професионалист и за всеки добър брейкбилдър. Абсолютно не е случайност, че той е един от малкото хора с над 1000 сенчери брейкове в своята кариера. В предвиденият формат ще си изиграят 4 фрейма, след което ще имаме кратка 15-минутна почивка. Но до тогава има доста време и тепърва предстои да разберем кой ще печели в тази първа мини-сесия. А може и резултатът, разбира се, да е равен. Има тази вероятност. 2 на 2. Не е изключено. Ще видим. Много сме близко до халф сенчери брейкът. Ето го и него. И пътят към сенчери брейка е открит буквално. Ще трябва да се погрижи за двете червени под розовата, които са скупчени. Ще трябва по някакъв начин да ги развие. Това е едното препятствие към стотачката. Другото, разбира се, червената на борда. Никога не трябва да бъдат подценявани тези удари, но добрата новина за Джът Тръмп е, че той е левичар и ще му бъде изключително удобно, ако се пласира добре. И той и Джак Лисовски ни показаха, че играят добре и с дясната ръка. Тук си оставя добър ъгъл, с който може от розова да развие вече тези червени. Абсолютно. Изключително техничен удар. Страхотна малка снукър миниатюра направи Джът Тръмп и сега, вкарвайки долната червена, ще освободи другата. Като по учебник е този брейк наистина, с изключително бързо темпо. Черна за сенчери брейк. Ето го и него. Отново Джът Тръмп в първият фрейм реализира сенчери брейк, така че имаме дежавю от техния матч в Пловдив. Остава да видим неговото финално точково изражение. Удар за публиката, страхотен Q-Action. Това са ударите, с които снукър печели Джът Тръмп снукър фенове. С този Q-Action, с тези атрактивни изпълнения. Вижте какво пласиране. Наистина владее до съвършенство контролът над бялата Джът Тръмп. Отново опит за дабъл, както направи преди, но брейкът спира до тук, с което той повежда